Человеколюбче, слава Тебе. На Господа да се помолим. Просим да се отпечата светлината върху лицето на Божия раб Любомир и да се отпечата кръста на здоровия Твой Син в сърцето и помишленията му, за да отбягва светата на света всеки възставя във врага да следва Твоите повеления и дай Господи Отече, за да остане светото Име върху него, като бъде съединен в подобно мнение с светата Ти църква и усъвършенствуван чрез страшните тайни на Христа Твоего, като живее по заповеди, като запази печата непомнен, да получи блаженство на избраните в царството по благодатта и човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен, с пресветия, благия и животворящ Твой Дух, сега, винаги и во веки веков. На Господа да се помолим. Господи Боже, наистината от Твоето име, от името на единородния Твой Син и Твоя Свети Дух, възлагам ръката си върху главата на Божият раб Любомир, който се е удостоил да прибегне към светото име, да се запази по заслона на крилетите, отстрани от него старата оная заблуда, изпълни го с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познае, че Ти си едничък Бог истинен и единородният Твой Син, Господ Иисус Христос и Твоя Свети Дух, дай да постъпва по всички